Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте. Смятате ли, че ще е полезен обществения омбудсман за града ни? Разбира се. Винаги е нужен такъв орган, който да решава нерешените проблеми от администрациите. Смятам, че има доста наболели въпроси и трябва все пак гражданите да има към кого да се обърнат. О, не знам. Беда. Нашия град, това мен ме възмущава, по пейките, по градинките, всичко начупено. Ние ги ползваме да сядаме, възрастните хора, те чупят, рушат, слагат си краката и горе сядат на облегалата, мръсни долу пейките. Аз не го познавам. Може би да. С какво? Мога да кажа точно с какво, но има много проблеми в града ни. Да не говорим за Акея, където аз ходя обикновено. Смятам и да, защото ще бъде, може би, човека, който ще вижда и ще казва истината винаги и ще бъде неутрален. Човек, който не участва в нито една партия и помага на хората за града. Що да не? Смятам, че е полезно. Стига да е добър. Не трябва да взима становище на тоси или на от силните на дене. А да взема становище на тези, които са потърпевши. Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте.